България завинаги, завинаги, завинаги прости. Коматът клисъв хляб, кому ли се услажда? Все някой някога ще се заеме да мъсти, дано насити нечията непомерна жажда. Балканът нова песен ще опита да запей, какво ли друго още му остава? Светът завинаги в уплах ще немей, но кой ще бъде жив чак до тогава? Целувай ме до краят на света. С неземна страст дано не подозира никой. И точно по средата на града, в очакване властта да не зарита. Целувай ме до краят на света и напреки надлъжно през градовете, напук на призивите на века, доказвайки, че аз ви плащам греховете. Целувай ме до дъм на скапаните алкохолни дни, насреди всякаквите апокалиптически находки, напук на тежките глобалистически лъжи, напук на всякаквите политици бързоходки. Целувай ме с неподозримо силна страст, защото само тя за двамата остана, отхвърлени от всяка земна власт, мечтаещи въжето, Левски и Султана. Целувай ме последно и признай, и втори път едва ли ще се случи. Доколко лесно е да имаш земен рай, целувката на Юда не престава да ме учи. Ах, споменът за еднократната жена, решила мигом с мене да се люби, забравила за предстоящата вина, харесала милувки съвършенно груби. Не ме оставя миром ден и нощ, напомняйки за Господ Бог и световете, разпявайки тъй тъжно спомен и ощ, доказвайки до съвършенство греховете. О, помисъл за чужата очарователна жена, пред Бога толкова лесно прегрешила, чрез плътно вплетените луднали тела, чрез списъкът на озаптена самовила. Аз искам да възема на дълбоко в гроб, завинаги решали тамо да полегна, натривайки носа на всеки опаричен сноп, с чужди думи, мъдрост съкровено верна. Жена, хареса ли си грубиански мъж, успява и го прелъстява неведнъж.